частност на рекламната фотография. Казвам в частност, защото нашите рекламни снимки могат да бъдат показвани в комбинация с текст, който да допълва въздействието на фотографията, да увеличи манипулативното и въздействие върху потребителя. Сега да се един кадър да направи цялата снимка. Това на който ми хрумна е тук и ангелите разпускат. И отново пара, ангелите да се